Чувствам се готов и чувствам се да благодаря на Бог, винаги казвам, чувствам се физически добре, няма контузии, благодарен съм на Бог за всичко. Така че това са много важни неща и винаги човек трябва да е благодарен, независимо от ситуациите и независимо от трудностите, които преминава. И винаги трябва да остане щастлив. Усмихнат, щастлив, позитивен и вярващ. Защото реално излиза, че нямаше да сме никой от нас тук, ако доброто не побеждаваше. Така че това са много важни неща. И ако някой дойде и каже, ама защо си толкова щастлив, защо си толкова усмихнат, няма нужда човек да чака нещо да му се случи невероятно. Имаме всичко. И когато човек разбере, че има всичко, има една приказка, целият свят му принадлежи. Независимо през какво минаваме, ние трябва да останем позитивни, стабилни, усмихнати, жизнерадостни. Защо? Защото Бог ни е дал възможността да сме тук в рая. И трябва да се наслаждаваме. Дори на трудностите трябва да се наслаждаваме много. Разбира се, технически въпроси, чисто стратегически, чисто дори така игрово. Нали? Това са неща, които бих подобрил, естествено. Иначе аз ако кажа, че всичко е било перфектно, пък съм загубил, означава, че не съм си извадил правилните изводи и съм човек, който ще остане винаги на едно място. А аз не съм такъв. Аз винаги си правя правилните изводи, анализирам и се старая да в крайна сметка да си кажа, грешката беше тази, тази и тази. Нали? В утрешния ден трябва да се опитаме да ги подобрим. Реално, малко да подобриме нещо, то не е толкова малко. Аз не обръщам внимание на тези статистики, не съм нещо човек, който да се влияе. Примерно има хора, тръгва винаги с левия крак първо. Нали? Нямам такива суеверия. Изобщо за мен това не играе роля. О, да, със сигурност, тъй като публиката е много емоционална, българската публика, хората са така изживяват матча много лично и отделно. То няма как да бъде иначе, тъй като е много зареждащо. Който не е бил на боксов матч, той не знае, че нали, влиза човек, завладява тази емоция и е много силно като момент, като история на всеки един от нас в неговия житейски така път. Аз не мога нищо лошо да кажа, мога да кажа само хубави неща и това е истината, тъй като те, WinBet като екип, са наистина професионалисти, преди всичко са и готини хора и партньорството ни винаги е било блестящо. Винаги сме се разбирали много добре и сме работили както трябва. Естествено, спорта са необходими подобен тип спонсори, тъй като без тях спорта в България трудно може да просъществува. И те са така основният отговорник, нали, матчът също да се проведе в България. Мисля, че без тях матчът ще да бъде много по-трудно да се проведе в България. Нали, аз тук не говоря за чисто като организатор и като промотор на този матч. Аз лично не говоря за печалба дори, но без WinBet много трудно ще да се проведе матч в България. И за което аз съм им благодарен. Те, нали, просто абсолютни професионалисти. И се влагат в работата си, работят с
желание, с прецизност, което аз ценя. Дългогодишната ни работа също винаги в годините, винаги са били така до нас и са помагали. Така че не е лесно. В България, нали, е доста трудно и не само в България. Целият свят е трудно. Нали, спорта на такова ниво да се прави спорт без подобни спонсори няма как. Просто е немислимо. И силните страни, че корав боксер. Корав боксер, който е много важно да, нали, в професионалния бокс. Това е едно от най-важните неща. Аматьорския бокс, нали, ако един боксер, нали, умее да избягва ударите, нали, да се скатава, нали, може да има пак успех. Но в професионалния бокс 12 рунда по 3 минути няма как. Там си идва, винаги опира въпроса до издържливост, до физическа, до психическа, до ментална издържливост. Той има. Не, нямам такива планове. Когато усета, че нали, вече нямам тези сили или нямам необходимата рутина или бързина или нещо, проблем. Моя живот е бокса, но пък бокса не е живота в крайна сметка. Нали? Като цяло. Моя живот лично е бокса, защото вече 20 години се занимавам с бокс. От дете, от 14 годишен. И голям път, голям опит. Но за мен е важна целта да постигна тази цел. Бих бил допълнително още по-щастлив. Да доставя удоволствие на българите, на българската публика, да доставя удоволствие дори за миг да бъдат горди с България. За мен това е много. Висшата идея. Висшата идея. Аз винаги казвам, всеки един от нас, минимума, който трябва и който, нали, природата ни е дала и така ни е проектирала да живееме тук, да създаде поколение, което да остави. Семейство. Това е минимума, но да сме обществено полезни, да направим нещо за обществото, да направим нещо за държавата, за света. Това е висшата идея, това е великото. Винаги сега не мога да кажа. Като дете не съм тръгвал по този начин. Като дете за мен е било висшата идея да стана републикански шампион. И станах на 48 кг за първи път. Станах шампион на България, след което на следващата възраст, на следващата до мъже. На мъже загубих няколко пъти и след това пак станах и на мъже шампион и ме взеха в националния отбор. И, нали, в този процес на развитие осмислям, нали, кое от кое е по-важно и кое е смислено, кое има смисъл, кое няма смисъл в живота. И по този начин съм си поставил своите цели и мечти, които естествено боксът ми е предан от моя баща. Нали, неговата мечта беше да има момчета, които да направи боксьори. И то успя. И то не просто боксьори, а шампиони. И то успя. И брат ми е успешен боксер, и аз съм успешен. Предполагам, че той отгоре, ако ни гледаш, би бил много щастлив. И в момента има. В момента има. Но то не може без тях. Ако ги няма, нещо ще да е не както трябва. И това,
малък процент, но да, много пъти. Виж този човек как злобно не вярва и как така завистливо говори, нали? Искам да го срещна след матча, да го питам как се чувства и какво мисли. Но на подобни хора също човек не може да докаже нищо. Ами те вече ни каниха, тъй като и те наблюдават, нали, какво се случва. Щеше да идва там от Саудитска Арабия, щяха да идват, нали, хора, които тук да присъстват на матча. Наблюдават, нали, какво се случва и имат някакви свои очаквания. И вече имаме покана да отидем да гледаме матч там на живо, Фюри и Усик, което ние ще направим най-вероятно, но да сме живи и здрави. За мен най-важната цел е да вземем световната титла в България. Това е мечта моя, която ако се сбъдне, и аз правя всичко възможно да се сбъдне, да даде Бог, аз ще бъда още по-щастлив човек. Тези, които вече са си купили, тези, които вече се колебаят, и към всички тях ще кажа със сигурност, тези, които са си купили, ще гледат една боксова гала, която ще има много качествен бокс и се надявам да останат с едни положителни емоции, убеден съм в това нещо. Тези, които не са си купили, ако искат да заповядат, защото не е за изпускане със сигурност. Аз, ако имаше подобен тип гала, със сигурност аз щях да отида да гледам. Така че ще им бъде много интересно преживяване. Дори да не са фенове на бокса, със сигурност ще им хареса. 7 декември, арената, да заповядат и да се заредат с много енергия. И се надявам да дигнем световния пояс тук в София, което за мен ще бъде велико.